вечер, България! Започва шоуто Последният печели. Знанието е огромно богатство, затова останете с нас следващият един час и ви обещавам, че ще научите много нови неща и много любопитни факти. Ако искате да бъдете част от нашото шоу, запишете се за участие, като попълните анкетната карта, която ще намерите в страницата на Българската национална телевизия. По традиция, първият въпрос е към вас, нашите зрители. Според българските народни вярвания, срещата с каква лястовица се смята за добра поличба? Хайде да играем Последния печели. Скъпи зрители, с удоволствие посрещам тук в нашето студио нашият 15-кратен шампион Последния печели, Атанас Атанасов! Здравей, Наско! Здравейте, как господин Гран. Страхотно се чувствам. Честно ти кажа, от епизод на епизод ставаш все по-млад и все по-симпатичен и все по-удохотворен. Благодаря. 15 победи. Само 3 победите делят от резултата на Мартин Иванов. Готов ли си? Това може да се случи само ако късметът е с мен. Така че... Все нека е силата и късмета да бъдат с теб и в тази игра. Срещу теб обаче в днешния епизод се изправят трима нови претенденти. Техните имена са... Живко Живков! Здравей, Живко! Добре дошъл в студиото на Последния печели. Името на следващият опонент е... Павел Иванов! Здравей, Павка! Добре дошъл в студиото на Последния печели. А сега да посрещнем с аплодисменти Траян Мучев! Здравей, Траян! Добре дошъл в нашото студио. Да започнем с теб. Разкажи ни малко за себе си. Казвам се Траян Мучев, на 26 години. Родом съм от град Чевачево. Живея и работя в София от 8 години. По професия съм софтуерен инженер. Накратко това е. Пожелавам ти забавна и успешна игра, Траян, и да се срещнем в трети кръг. Благодаря. Павка, каква е твоята история? Аз съм Павел Иванов. Роден съм в град Кърджали, но от години живея в Пловдив. Имам съпруга, две прекрасни момичета, едното на 5 години, другото на 8 месеца, сега ще става на 9. Така, с какво се занимаваш, Павка? С очна оптика. С? Очна оптика. Очна оптика! Точно. Боже господи, свалям очилата веднага. Не, няма нужда. Пожелавам ви на теб успешна игра и да видиш пътя, който да те отведе чак до трети кръг. Благодаря. Живко, каква е твоята история, приятелю? Живко Живков, на 50 години, от Велико Търново. Женен, 3 деца. Пожелавам ви на теб успешни и забавни игражи и да се срещнем в трети кръг. Господин Атанасов, това е нашия 15-кратен победител в Последния печели. Какво остана нас, кое още не разкрито в твоята богата история? Ами, това, което не съм казвал примерно е, обичам да играя в футбол, да танцувам, да готвя, да пея караоке. Обичам да чета... И на теб пожелавам днес забавна и успешна игра и да се срещнем в трети кръг. По нашите правила, играта днес ще отвори този от вас, който ви даде верен отговор на въпроса, който преди малко зададахме на нашите любими зрители. А днешният въпрос звучи така. Според българските народни вярвания, срещата с каква лястовица се смята за добра поличба? Траяне? Бяла. Стига бе, има ли бели лястовици? Надявам се да има. И аз се надявам. Верен отговор и Траян получава правото да стартира днешния епизод. Траяне, преди да направиш обаче твоят избор, я да отворим широко вратите и да посрещнем сферите на познание в днешния първи кръг. Мадагаскар, народ, камбана и дама. Траяне, какъв ще бъде твоят избор за старт на първи кръг? Да започнем с Мадагаскар, 20 точки. Интересен избор. Ето го и въпроса за 20 точки в Мадагаскар. Как се нарича основната част от населението на остров Мадагаскар? Нас. Малгаши. Малгаши. Шампионски отговор. 20 точки за Наско. Езикът и културата сочат недвусмислено индонезийски происход на малгашите. Наско, следващ избор. Нека да опитаме дама за 20 точки. Опитваме дамата, ето я и следващата 20-ка. Кое стихотворение на Никола Вапцаров започва с стиха? Ние спориме двама с дама на тема Човекът в новото време. Живко. Песен за човек. Песен за човек. Добре дошъл в играта, Живко. Верен отговор.
Единствената книга, която издава Никола Вапцаров през 1940 година, е стихосбирката му «Моторни песни». И тя съдържа няколко поетични цикъла, сред които песни за човек. Живко, следващ избор. Камбана за 10. Хайде да видим десятката в камбаната. Опипвате различните сфери. Много добра тактика, момчета. Кой папа през 2002 година подари първата нова камбана павка? Папа Иван Павел II. 10 точки и за жълтата байка. Добре дошъл в играта. Ето го въпроса до край. Кой папа през 2002 година подари първата нова камбана от 1989 година насам за монумента камбаните, известен още като Асамблея Знаме на мира? Верен отговор, папа Йоан Павел II. И друг папа е подарявал камбана. През 2019 година папа Франциск също носи камбана. Павка, следващ избор. Народ за 10. Я да видим и тази десятка в сфера народ. Какъв е гласът народен според популярната латинска сентенция Наско? Глас народен, глас Божи. Вокс Пополи, Вокс Дей. Верен отговор, 10 точки в синята банка. Някой знае ли всъщност пълният римски израз? Гласът на едного е глас на никого. Глас народен е глас Божи. Наско, следващ избор и за колко точки? Топ въпрос в сфера дама за 40 точки. Ето го е топ въпроса. 40 точки в сфера дама. Кой български писател е авторът на разказа «Дамата с рентгеновите очи»? Траяне. Емануил. Само, че не сещам за фамилия. Не ти идва. Не. Според мен и за малкото име не се сещаш. Кале. Грешен отговор. Изключвам твоята банка. Вторите и четвърти шанс. Наско. Любен Дилов баща. Любен Дилов баща е втора грешка. Трети и четвърти шанс. Живко и Павел. Павка. Любен Дилов син. Любен Дилов син. Не ти носи 40 точки. Живе, всичко е в твоя ръце. Нямам идея. Български писател. Нямам идея. Да. Добре. Кажем... Подаряваш ми 40 точки, искаш да кажеш. Не, да кажем... Пас. Да, много ти благодаря. Не съм горе допустим. Ти 40 точки влез в моята банка. Името на този автор е Светослав Минков. Това е фантастичен разказ. Добре тръгнахте към Дилов. Фантастичен разказ, написан 1934 година, който е публикуван за първи път в немски вестник «Прожектор». Разказът набляга на това, че не външната, а вътрешната красота на човека е от значение. Наско, следващ избор. Да опитаме народ за 40. Народ за 40? С най-голямо удоволствие. Ето го и топ въпроса в тази сфера. Коя американска рок-певица изигра ролята на Алтея, съпругата на Лари Флинт в филма «Народа срещу Лари Флинт»? Народа срещу Лари Флинт. Наско. Не съм сигурен. На риск казвам Бони Райт. Риск. Неоправдан. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Американска рок-певица. Ролята на Алтея. Съпругата на Лари Флинт във филма «Народът срещу Лари Флинт». Май ще прибира още ни 40 точки. Обичам по 40 точки. Името на тази рок-певица е... Къртни Лав. Народът срещу Лари Флинт. Шедьовъра на Милош Форман от 1996 година. Наско, продължаваме нататък. Следващ избор. Камбана за 40. Ето го и следващия въпрос за 40 точки. Сара Камбана. По времето на коя война от 20 век се развива действието в романа на Ернест Хемингуей? За кого на Наско? Първата световна война. За кого бие камбаната? Първата световна война. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Павка. Втората световна война. Ми, като не е първата, що да не е втората? Добра логика, но втори грешен отговор. Трети, четвърти шанс. Живко и Траян. Живко. Испанската гражданска война. 40 точки в зелената банка с аплодисменти. Браво, Жир. Романът е завършен юли 1940 година. И той се базира на опита на Хемингуей, натрупан през гражданската война в Испания.
Живко, следващ избор. 10 Мадагаскар. Хайде в Мадагаскар пак за 10 точки. Траяне, тук ли си? Какво животинче е героят от анимацията Траяне? Лемур. Добре дошъл в играта. Верен отговор, 10 точки за Траян. Ето го въпроса до края. Какво животинче е героят от анимацията Мадагаскар? Крал Джулиан Лемур. Верен отговор. Траяне, следващ избор. И да пробваме народ за 20. Пробваме. Ето го и въпроса за 20 точки в сфера народ. Кой е авторът на социологическото изследване Бит и душевност на нашия народ? Живко. Изключвам. Съжалявам. Добре, изключвам твоята банка. Случва се. Втори, трети, четвърти шанс. Кой е авторът на социологическото изследване Бит и душевност на нашия народ? Траяне. Валери Петров. Прекрасен наш писател и поет, но е грешен отговор. Трети, четвърти шанс. Наско и Павката. Наско. Професор Божидар Димитров. Ти залагаш на професор Димитров. Харесва ми логиката ти, Наско, но това е трети грешен отговор. Павле, всичко е в твои ръце. Не се срещам. Добре, аз ще ви помогна. 20 точки, разбира, ще ви коства този отговор. Той е най-известният троянец. И се казва Иван Хаджийски. Той пътува пеша или с колело из цяла България и събира огромно количество материал. Забита и душевността на нашия народ. Траян отново избира сфера. Да видим камбана за 20. Ето е камбаната за 20. Последната 20-ка. Кой е най-големия град в щата Пенсилвания в щатите? Където? Наско? Филаделфия. Верен отговор, 20 точки в синята банка. Ето въпроса до край. Кой е най-големия град в щата Пенсилвания? Където е разположена камбаната на свободата, превърнала се в символ на Съединените американски щати. С тази камбана през 1776 година символично е разгласена свободата. Наско, следващ избор. Един топ въпрос не избожда очите. Нека да го видим. Мадагаскар за 40. Аха, добре. Няма вече да ви избожда очите. Отваряме и последната 40-ка. С кое наименование е популярен лемурът Раконошка? С кое наименование е по-популярен лемура Раконошка? Наско. Насляпо ще стрелям с дълго опашат лемур. Насляпо пропусна. Втори, трети, четвърти шанса. Траян. Кралски лемур. Добър опит. Втора грешка. Трети, четвърти шанс. Живко и Павел. Живко. Мадагаскарски лемур. Добра логика. Перфектна логика. Трета грешка. Павле. Не. 40 точки влизат в моята банка. А знаете ли какво? Ай. Ай, ай е верният отговор. Ето така се казва ръконошката. И при него интересен е третия пръст на предните лапи. Много силно удължен и тънък. Той се използва от животинката като универсално джобно ножче или като шило, откъдето идва и името ръконошка. Наско, продължаваме нататъка, приятели. Останаха 4 петиции на десятка. Дама за 10. Дама за 10. Какъв е цветът на хапчето, към което главната героиня от сериала Дамски гамбит се пристрастява от малка? Троян. Синьо. Залагаш на синьото. Да. Всичко хубаво е синьо, но не е верният отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Наско. Жълто. Жълто! И това е прекрасен цвят, но е грешен отговор. Има още няколко цвята. Павка. Розово. И това е грешка. Живе. Червено. Просто можеш да кажеш цвета на твоята банка и щеше да спечелиш. Четвърти грешен отговор. Зелено е верният отговор. Надявах се всеки от вас да избере цвета поне на банката, ако не знаете отговора, за да рискува. Наско, коя сфера затваряме? Дама за 5. Почваме с дамите. Ето го и въпроса за 5 точки. Колко състезатели могат едновременно да участват, Павле? Двама. Двама? Какво? В дама. Верен отговор, 5 точки в жълтата банка. Ето го въпроса до края. Колко
състезатели могат едновременно да участват в играта на дама. Верен отговор – двама. Павка, следваща сфера за затваряне? Мадагаскар. Добре, ето за го и въпроса за пет в Мадагаскар. Кой поред по големина в света се нарежда остров Мадагаскар? Павка! Пет. Пети номер. Не взимаш пет точки. Грешка. Втори, трети, четвърти шанс. Траян. На трето място. Трето! Изплъзнаха ти се тия пет точки. Втора грешка. Трети, четвърти шанс. Наско. Шести. Шест! Е, трети грешен отговор. Живко, всичко е втореца. Искаш ги тия пет точки? Четвърти. Искаш ги. Получаваш ги. Верен отговор. Четвърто място. Мадагаскар е след Гренландия, Нова Гвинея и Борнео. Живко, коя сфера затваряме? Камбана. Я да видим този въпрос за пет точки. Кой е авторът на книгата Траяне? Димитър Талев. Какво Димитър Талев? Е автор на книгата, втория том, не се сещам точно как се казва, Камбаните чувам или нещо такова. Чел съм ги и четирите, добре, трилогията. Добре, ще ти кажа, трилогията. Преспанските камбани. Верният отговор е Димитър Талев, така че получаваш ти пет точки. Въпросът звучи така. Кой е авторът на книгата Преспанските камбани? Верен отговор Димитър Талев. Много интересно ще стане след рекламите, защото на трето и четвърто място са Павел и Траян с по 15 точки. Ни 5 точки още са в играта. Наско и Живко прескачат във втори кръг, но да видим кой от вас двамата ще им прави компания във втори. Това, разбира се, ще стане ясно веднага след рекламите, така че останете с нас. Връщаме се след секунди. След рекламите очакваме да видим тези пет точици в сфера народ. Дали ще помогнат на Павел или на Траян да прескочи във втори кръг. Защото ако никой от вас не ги вземе тези пет точки, знаете ли какво следва? Дуспи! Най-любимия момент в последния печели. Ето го и последния въпрос за днешния първи кръг. Кой български революционер е оставил закодираното послание? Народе с четири въпросителни. Траяне? Ботев. Ах, Траяне, грешка! Втори, трети и четвърти шанс. Наско! Васил Левски. Това е верният отговор и шампиона грабва тия пет точки. Ето, че даде момента, който ще гледам да успи. Дали Павката или Траян ще си спечелят виза за втори кръг? Ще разберем сега. Готови ли сте? Задавам въпроси, докато получа верен отговор. Той, който ми го даде, остава. Ето го и първият въпрос. Коя латинска буква се ползва за обозначаването на обем? Траян. Ви? Вие продължавате напред, Траян. Верен отговор. Ви. Павка. Болезнено, нали? Ей, ми натиснах. Края на първи кръг. Така просто е. Шанс да, беше с теб, но натиснах и Траян се оказа малко по-бърз. Та оценка даваш на играта си днеска? Слаба. Сфери, как слаб? Сферите не бяха моите. А стига с тези сфери, моля те. Не бяха моите. А за тях добре ли бяха? Не, разбира се. Той по точките си личи. Павка, аз ти благодаря, че беше при нас. Наистина. Благодаря. Сбъдвай мечти и се радвай на живота, приятели. Вярвай ми, той е прекрасен. Поисвети за Павката. Всичко добро. Добре се чувствам въобще за цялата емоция, че участвах в предаването. Не съм удовлетворен, разбира се, първи си тръгвам. На последните два въпроса имах части от секундата, в които не можах да натисна и така, просто отпаднах. За бъдещите участници бих казал просто да не се притесняват, да се отпуснат и да се наслаждават на момента в играта, защото, както се вижда, може да е много кратка. Бяхте четирима, вече са трима. И това е сигурен знак, че вече сме във втори кръг. Наско, Живко, Траян. По нашите правила, знаете, че играча с най-висок резултат ще отвори играта. Съответно, това е Живко. Извинявай, Наско. Живко днеска ще избира сферите във втори кръг. Нека да видим какво ви е приготвил компютъра. Моля, сферите на познание за втори кръг. Личности. Кино. Музика от 80-те и история. Живко, как стартираме днешния втори кръг? Стартираме с история за 50. Обичаш историята?
Я да видим какво ти е приготвил компютъра за 50 точки. Моля, видео. На провидението било угодно нашето отечество и ние, българското славно воинство, да изпием горчивата чаша на войната до дъно. Нашите съюзници ни измениха и поискаха да ни отнемат онова, което беше купено с кръвта на хиляди герои. Притиснати от всякъде, ние, българите, трябваше да подпишем Букурешкия мир, защото нашето отечество не бе в състояние, без риск да загуби всичко, да се бори с всичките ни пет съседи. Траян, слушам твоят отговор на незададения ми въпрос. Говори се за Междусъюзническата война, която е от 1912-14. Ти се залагаш на Междусъюзническата война. Единственото, което не чух, Траяне, е отговора, който търся. Трябва да изключи твоята банка. Втори, трети шанс, ето го е въпрос. През коя година започва Междусъюзническата, Живко? 1913. Ето това е верният отговор и 50 точки отиват в зелената банка. Втората Балканска война е определена като първата национална катастрофа, през която нашата страна преминава. България се изправя срещу всички свои съседи и започва военни действия в нощта на 16 срещу 17 юни. А както всички знаем, равносметката е отчайваща. Живко, следващ избор. 80 история. 80 история? Защо толкова тъжно? Моля видео за 80 точки в сара история. Защитата на Златния рок разполагаше само с 26 бойни кораба. Великият град със стени от 14 мили трябваше да се отбранява с по-малко от 7000 души срещу армията на султана над 80 000 войници. В Тракия се чуваше приближаващия грохот на огромната армия. Императорът заповяда мостовете на оградните ровове да бъдат разрушени, вратите на града да се затворят. През коя година султан Мехмед II превзема Константинопол? Наско. 1453. 80 точки в синята банка. Падането на Константинопол 1453 година и превръщането на главната катедрала на християнството Света София в джамия е краят на Византийската империя. Условно приемани като край на европейското средновековие. Наско, продължаваме нататък. Следваща сфера за колко точки? Музика от 80-те за 50. Музика от 80-те за 50. Моля, видео. Ma il mondo non finisce. А Тарас, слушам те. Това е италианският изпълнител Албано, който е популярен също така с дуетите с съпругата си Ромина Пауър. А помниш ли колко пъти е идвал Албано в България? Мисля, че повече от веднъж е идвал. Не съм си. Да, два пъти. През 1975 и 1984. Да, със своята съпруга Ромина Пауър, като почетни гости на Златният Орфей. И защо казвам всичко това? Защото Албано е верен отговор и 50 точки влизат в синята банка. Въпросът звучи така. Кой е този певец, който видяхте във видеоматериал? Поздравя, Наско. Следващ избор. Музика от 80-те за 80. От 80-те за 80 точки. Моля. Видео. Така, Наско, слушам това отговор. Не съм на 100% този път. Мисля, че това е групата Фоно Експрес. Въпросът звучи така. Изпълнение на коя група видяхте? Верен отговор. Фоно Експрес.
80 точки в Синята банка. Наско, следващ избор. Музика от 80-те за 30 точки. Добре, ето го. И последния въпрос от тази сфера. Наско, отново ти си на ход. Единственото, което бих могъл да кажа, че това бяха Мими Иванова и група Старт с художествен ръководител Разви Горпов. Художествен ръководител? Е, така ги викам. Добре. Диригент. Въпросът звучи така, Наско. С коя група пееше Мими Иванова в отказа? Старт. А верният отговор е група Старт. Още 30 точки в Синята банка. Наско, следващ избор. История за 30. История. Хайде да затворим и тая сфера. Преврата стана лесно. В звено бяхме решили да сложим ред. Съставихме новия кабинет и на мен се падна задължението като водач на правителството да представя на особата списъка на министрите. Вече си бяхме сложили главите в турбите и написахме две прокламации до царя. Едната със състава на новото правителство, а другата при отказ с абдикацията му от трона. Така, Наско, слушаме твоят отговор. Аз ли изпреварих? Мисля, че става въпрос за 19-майския преврат от 1934 година. От кой е извършен този преврат, Наско? Фашисти. От политическия кръг Звено и Военния съюз с помощта на армията. Да, това е верен отговор 30 точки от твоята банка, защото така звучи въпрос. С какво популярно име е известен преврата от 1934 година? Верен отговор. 19-майският преврат. Наско, останаха две сфери недокоснати. Да докоснем най-напред кино за 50 точки. С най-голямо удоволствие. Ще дадеш ли шанс на играчите днес да поиградите малко? Да. Така, 50 точки, моля, видео. Сфера кино. Тази песен ми е позната. Задачата се променя. Ешелона трябва да се задържи на гард. Как? Май ми е познат. Огънчето може ли? Моля. Мерси. Ето го е въпроса. Кой актьор поиска огънче в откъса, който видяхте? Живко? Филип Трифонов. Оу, грешен отговор. Втори и трети шанс. Наско и Траян. Да, ще прибере ни 50 точки. А името на този актьор е Илия Добрев. Аз бих добавил професор Илия Добрев. Защото той преподава актьорско майсторство в продължение на 32 години в надпис Кръстю Сараф. Наско, отново май всичко е в твоя ръце. Да опитаме топ въпроса в сфера кино за 80 точки. Моля видео за 80 точки в сфера кино. Този ентусиазъм и тая всеотдайност важат и за актьорите, особено за групата на младите, с която беше много приятно да се работи. С тях ние вече почти привършим. Днес е последният снимачен ден. За нашата публика ще имаме едни нови лица, откриване на едни нови таланти. За кой свой филм говори режисьора Валорадев? Наско. Нека опитаме с матриархат. Ми лош опит. Грешка. Вторият ти шанс. Живко и Траян. За кой свой филм говори в материала режисьора Валорадев. Николи няма да се опита. Траян. Баш майстро. Грешен отговор. Така. Баш майсторски грешен отговор. Живко. Нямам идея. Добре. 80 точки ги прибирам. Верният отговор е адаптация. Първият български филм, който поставя психоаналитични теми пред публиката. Годината е 1979, а
прототип на доктор Банков е психиатъра доктор Каменов, който е сред създателите на първите психотерапевтични групи в България. Продължаваме нататък. Наско, кино или личност? Ще затворим кино за 30, сферата. Стараме сферата, ето го и видеото за 30 точки. Ами този автопортрет кога е рисуван? Никак не си прилича. И защо сте с брада? Много революционно сте настроени. Ако човек като млад не е носил брада, той е меко казано непълноценно същество. Берна Чол го е казал. Ей, много е ден. Ще си го запиши. Аз искам автограф. Един автограф, може? Аз имам от Володя Смирнов. Ами ние имаме много автографи. Аз съм от Емил Димитров, имам от Асерки. Но най-големият удар е Франк Олдер от Шри-Ланка. Къде беше от Шри-Ланка? Траян, слушам твой отговор. Ами, ще кажа Оркестър без име, като име на филм, но просто стрелям на... Добре, лоша стрелба. Вторият е шанс. Ето го въпроса. Видяхте отказ от филма на Иван Андонов Самодивско хоро. Каква е професията на героя на Павел Попантов? Наско. Художник. 30 точки в твоята банка. И разбира се, няма къде да мърдаш, Наско. Вече личности те очаква. Да дадем старт с личности за 80. Добре, хубав старт. Отзад навред. Моля, видео. Особено сега е то двойно по-нужен една такава изложба да те заведи с положителна енергия. Да разбереш, че не само това, което се случва навън, вътре в тебе, а някъде на друго място е прекрасно. Кой е този авангарден художник, преподавател и бив заместник ректор на Националната художествена академия? През 2014 година той получава отличието Златен век за неговия голям принос в развитието на българската култура. Ай, ай, ай. Още ни 80 точки. Може би ще отидат в банката на Наско. Слушам те. По-скоро не, защото стрелям на посоки с Румен Петков. Стрелеш на посоки с Румен Петков. Добре. Грешна стрелба. Ще дадем вторият тети шанс на Живко и Траян. Името на този наш голям художник е професор Гредиаса. Аплодисменти за него. Това е един от основателите на групата за авангардно изкуство Градът. Продължаваме нататък. Наско, отново ти избираш. Личности за 50. Втория въпрос в личности. Моля, видео за 50. От историята на човечеството знаем, че това е оня много ранен период, когато мъжете са отивали на лов, а вкъщи остават жените да поддържат домашното огнище, да гледат децата, да въртат къщата, както се казва. Май пропуснахте нещо. И властта е била в ръцете на жените. Да. Като изключим, може би, последното, нещо подобно се получи напоследък и в нашите села. Кой български писател и сценарист видяхте да говори за филма Матриархат? Май едни 50 точки. Стремително летат към моята банка, Живко? Пробвам на посоки Павел Веженов. Пробваш на посоки... Не е тая посока. Продължаваме нататък. Вторият тети шанс. Наско и Траян. Наско. И аз стрелям в тъмното. Хаим Оливер. Стреляш на тъмно. Хаим Оливер е втор. Грешка. Трябва. Знам. Благодаря ти за 50-те точки. А името на този прекрасен наш сценарист е Наско. Георги Мишев. Момчето си отива. Преброяване на дивите зайци. Селени на колелото. Виолна зона. Дами канят. И още много, много, много други прекрасни наши филми. Да видим какво се случва в края на втори кръг в днешния епизод. 355 са в Шампионската банка на Атанас, 115 са в банката на Живко, само 15 са в банката на Траян. Траяне, даже и тези 30 точки, които останаха да попаднат в твоята банка, просто ще тръгнеш с малко повече точки от тук.
А къде ще отидат тези 30 точки, ще стане ясно веднага след рекламите, така че останете с нас. Връщаме се след секунди. Преди рекламите останаха ни 30 точки в сфера личности. Да видим къде ще попаднат. В чия банка. Моля видео за последния въпрос във втори кръг. 30 точки личности. И обикновено се молех първия дубъл да бъде много добър, защото тази публика реагираше само на първия дубъл. Втория дубъл беше вече изкуствен. За моя радост, актьорите си знаеха перфектно ролите. И максимум по два дубъла са правени на криворазбрана цивилизация, която бе монтирана за 8 часа вечерта, тъй като само лепяхме готовите епизоди. Живко, слушам това отговор. Хачо Бояджиев. Как? Хачо Бояджиев. Ти залагаш на Хачо Бояджиев. Да. А не ли академик Хачо Бояджиев? Академик Хачо Бояджиев. Верен отговор, 30 точки в Зелената банка. Една от легендите на Българската национална телевизия. Какво се случва в края на втори кръг днешния епизод? Наско е начало 355, Живко на второ, място с 145. Това са двамата наши играчи в трети кръг. Траян, 15 точки, приятелю. Каква оценка даваш на играта си днес? За два кръга 15 точки. Добре, имаше доста въпроси от втори кръг, които не ги знаех. Мога да кажа почти всички. Без. Аз се надявах ти като по-младо момче с по-бързи реакции, общо дето да ги изпревариш тези момчета. Само с реакция не става. Радвай се на живота и сбъдвай мечти, Траяне. Благодаря ти, че беше при нас. И аз благодаря. Доволен съм от участието си. Дадох отговор на въпросите, които знаех. Сферите не бяха много в моя обсек, но съм доволен. Не ми достигна, може би, особено във втори кръг, точно опит. Понеже много от филмите и хората, които даваха на екрана, не ги бях гледал и нямах идея кои са. И така, Наско, Живко, добре дошли в трети кръг. Останахте само двама в тази игра. Живко, да. По нашите правила знаеш, че всичко е в твоя ръце. Ти си спомни се к резултата и имаш правото да избираш сфера както за теб, така и за Атанас. Така че, избирай разумно. Сега е момента за стратегии, тактики и всякакви други хватки в играта. Преди да направиш твоят избор, приятелю, я да видим сферите на познание в трети кръг. Учени и мерни единици. На палубата. Великите луди. Лов и риболов. Австралия или не? Ала минут. И така, Живко, какъв ще е твоят избор, сфера за теб и какво даваш на Танас? На Наско на палубата, за мен Австралия или не? Добре. Ходил ли си в Австралия? Не. Да, е хубаво. Ма ти се ходи. Да. Е хубаво да се отиде. Наско, с кораби напоследък. Не. От палуби. Но ми се плава. Добре, внимай, че е хлъзгало там. Да видим обаче колко верни отговори ще ни даде Живко в сфера Австралия или не. И така, Живе, сега сме аз, ти и минутката. Машината не играе. Твоята първа минутка в сфера Австралия или не започва сега. Коя група не е австралийска? AC/DC, INXS или U2? U2. Правилен отговор. В Аделаида, Сидни или Мелбърн не се е провеждал кръкосветовния шампионат в Формула 1? Мелбърн. Грешка. В Сидни не се е провеждал. Коя актриса не е родена в Австралия? Никол Кидман, Кейт Бланшет или Клеер Холт? Кейт Бланшет. Грешка. Никол Кидман. Тя е родена в Хонолулу. Източно или западно от Австралия се намира големият бариерен риф? Западно. Грешка. Източно. Духов, струнен или ударен музикален инструмент е диджеридото? Ударен. Грешка. Духов. Кой град е с по-многобройно население? Сидни или Мелбърн? Мелбърн. Грешка. Сидни е по-големия град. Каменна или пясъчна пустиня е Симпсън. Аз. Къде започва действието на романа «Птиците умират сами»? Нова Зеландия или Тасмания? Аз. Добре, пасуваш. Останаха два въпроса. Колко са щатите в Австралия? 5, 6 или 7? Те са 6. И вокалиста на група Midnight Oil е бил министър на кое? На околната среда или на туризма? Бил е министър на околната среда.
Два пасувани въпроса отиват при нас. Готов? Да. Каменна или пясъчна пустиня е пустинята Симпсън? Каменна. Грешка. Пясъчна. Къде започва действието на романа Птиците? Умират сами. Нова Зеландия или Тасмания? Ню Зиланд, залагащи. Нова Зеландия е верен отговор. 10 точки в Синята банка. Качваме ли се на палубата, Наско? Да. Вот първа минутка в днешния трети кръг започва. Сега, вертикална или хоризонтална платформа в корпуса на един кораб се нарича палуба? Хоризонтална. Правилен отговор. Лисе от младшия команден състав на кораб с чин старшина? Пас. На кой тип военни кораби има хангарна и полетна палуба? Пас. На палубата на кой легендарен миноносец Никола Вапцаров е карал своята учебна практика? Дръзки. Дръзки. Дръзки, верен отговор. Във флота на коя държава за първи път се използва брониран кораб? Пас. Героите на кой писател обикалят света по 37-я паралел на палубата на яхта Дънкан? Жул Верн. Правилен отговор. Ют е издадената част над палубата на един кораб, която се намира в неговата предна или задна част? Задна. Правилен отговор. Как се нарича дежурството на боряците на кораб? Вахта. Правилен отговор. А как се казва корабът, на чието палуба се криеше Васко Фотев във филма Васко да гамо цело робче? Царевец. Правилен отговор. Вярно ли, че изкуственият материал кортицин, използван за облицовка на палуба, имитира бамбук? Твоята минутка приключи. Не! Не е вярно, защото той имитира корк. Това беше 10-я въпрос. Живе, имаш три пасувани въпроса. Готов ли си? Да. Лице от младшия команден състав на кораб с чин старшина. Мичман. Грешка. Боцман. На кой тип военни кораби има хангарна и полетна палуба? Самолетоносачите. Правилен отговор. Във флота на коя държава за първи път са използвани бронирани кораби? В Великобритания, Англия. Грешка. В американската флота. Само 10 точки обратно в твоята банка. Живе отново, всичко в твоя ръце. Следващ избор. Лов и риболов за мен, великите луди за Наско. И ловец и рибар си, така ли? Добре, а великите луди да отиват при Наско. Добре. Зареждай пушката и слагай стравта. Твоята втора минутка в сфера лов или риболов започва сега. Как се нарича ловна пушка с две цеви? Двуцевка. Правилен отговор. Кое министерство у нас регулира лова и риболова? Министерството на земеделието и горите. Правилен отговор. Как се нарича риболова в големи количества с цел продажба и използване на рибата като храна? Правилен отговор. Как се нарича ловна експедиция, в която не се използват оръжия, а фотоапарат? Пас. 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 Съоръжение от колове и мрежи за ловение на риба. Трал. Грешка. Далян се нарича. Въже вързано така, че като се издърпа да се затегне и да завърже някого примка. Или нещо. Примка. Примка, верен отговор. Обичайно за практикуване на какъв риболов се използва харпуна? Подводен. Правилен отговор. Какви птици дресирали карагеорите, които придружавали царете на лов? Соколи. Соколи, верен отговор. Как се наричат съвкупността от всички принадлежности за риболов? Така ми. Правилен отговор. Как общо се наричат кучетата, дресирани за лов? Гончета. Свърши. Добре, че каза грешен отговор след бипа. Та да не ти го зачета. Как общо се наричат кучетата, дресирани за лов на птици? Птичари. Птичари. Пасувам въпрос един единствен сам. Готов? Да. Как се нарича ловната експедиция, която не се използва от оръжия, а фотоапарати? Фотосафари. Фотосафари ти носи 10 точки. Така, да видим сега какво става за великите луди, Наско. Готов ли си? Твоята втора минутка, днешният трети кръг започва. Сега, според легендата, кой свой любимец Калигула възнамерявал да назначи за консул? Конес и Буцефал. Правилен отговор. Според легендата, какво наредил Иван Грозди да направят с архитекта на храма Свети Василий Блажен? Пас. На каква възраст е коронясан Чарлз VI, наричан Лудия? Пас. Кой римски император е наследен от Нерон, след като е бил отровен? Калигула. Грешка. Клавди. Колко пъти султан Мустафа I Лудия е свален от престола на Османската империя? Пас. Кой не играе във филма Лудостта на величията? Бурвил, Ив Монтан или Луи де Фюнес? Ив Монтан. Грешка. Бурвил не играе. В коя държава е родена кралицата, известна като Мария Благочестивата или Мария Лудата? Пас.
На коя държава е бил владетел, роденият в Мюнхен Луи II, наричан още Лудия крал Людвиг? Франция. Грешка, в Бавария. Вярно ли е, че крал Джордж III е третият британски монарх от Хановерската династия? Да. Да, верен отговор след бипа. Няма как да ти дам тия 10 точки. Последният въпрос в твоята сфера. Кралица на Норвегия или Швеция е Мария Елеонора фон Бранденбург. На Швеция. 4 последни въпроса отиват при Живко. Готов? Готов. Според легендата, какво наредил Иван Грозди да направят с архитекта на храма Свети Василий Блажен? Да го разпънат на кръст. Грешка, да го ослепят, за да не може да направи втори такъв проект. На каква възраст е коронясан Чарлз VI, наричан Лудия? На 11 годишна възраст. Колко пъти султан Мустафа Лудия е свалян от престола на Османската империя? 3. Грешка, 2. В коя държава е родена кралицата, известна като Мария Благочестивата или Мария Лудата? В Испания. Близко си, грешка, Португалия. Така, 335 на 105. Живко, последни избори. Мерден единици за мен, аламинут за Наско. Аламинут. Прашаш Наско в кухнята. Добре, я да видим учени и мерни единици. Колко верни отговора ще ми дадеш, Иве? Твоята последна минутка в днешния трети кръг започва сега. В коя страна от Обединеното кралство е роден основоположникът на термодинамиката Уилям Томпсън? Шотландия. Грешка. В Ирландия. Белфаст. През 17 или 18 век е роден френския физик Андре Мари Ампер. 18. Правилен отговор. Кой физик не е носител на Нобелова награда? Хайнрих Херц или Анри Бекерел? Херц. Правилен отговор. Кой от физиците не е англичанин? Джаул, Нютон или Джозеф Хенри? Нютон. Грешка. Джозеф Хенри не е англичанин. В коя държава е роден физикът, на когото е наречена мерната единица Сиверт? Франция. Грешка. Швеция. Паскалът е мерна единица за механично напрежение и... налягане. Правилен отговор. Ампер е мерна единица за силата на електрическия ток. Правилен отговор. Чест на кой физик е наречен единица за електричен капацитет Фарад? Фарадей. Правилен отговор, Майкъл Фарадей. Твоята минутка приключи. 9 и 10 въпрос, които остават от твоята сфера. Кой европейски владетел дава на Алесандро Волта през 1810 година титлата граф? Това прави Наполеон Бонапарт. И последния въпрос. Единицата за измерване на каква проводимост е наречена на името на Вернер фон Сименс? На електрическата проводимост. Браво! Много добра игра. Да видим сякъв ще е отговора на Наско с аламинутите. Дали се справя добре в кухнята? Твоята последна минутка в днешният епизод или може би спринт към 16-та ти победа започва сега. Кой български писател през 938 година издава сборника с весели разкази? Аламинут. Чудомир. Правилен отговор. Чуждица за бърза, обикновенно нездравословна храна. Джънкфуд. Грешка. Фастфуд. Как се нарича гръцкият вариант на дюнера? Гирус. Правилен отговор. В САЩ или Германия през 901 година е изобретено инстантното кафе? Германия. Грешка. В Щатите. Как се нарича традиционното блюдо, съставено от наденичка, бекон, яйце, боб и хляб? Пас. Какво лакомство помогнало на американски инженер Пърси Спенсър да открие микровълновата фурна? Пас. Български късометражен филм от 2008 година, наречен на яйчен аламинут. Омлет. Правилен отговор. Полуготово хранително изделие, което подлежи на по-нататъчна топлинна обработка. Полуфабрикат. Правилен отговор. Чуждица за хамбургер с сирене. Чизбургер. Правилен отговор. Последната секунда. Честита 16-та победа. Вау! Ето го е последния въпрос в твоята сфера. Домакински електроуред служиш за бързо пържене на картофи. Фритюрник. Два пасовни въпроса. Живе, готов ли си? Как се нарича традиционното блюдо, съставено от наденичка, бекон, яйце, боб и хляб? Пас. Нарича се английска закуска. Последният въпрос за днешната игра. Какво лакомство помогнало в скоби на американски инженер Пърси Спенсър да открие микровълновата фурна? Шоколад. Честита 16-та победа, Наско. Живе, ти каква оценка даваш на играта си днес? За... при тия обстоятелства направо съм си ударник.
Имаш абсолютно право да събереш любимите хора и да почерпиш. Аз ти изпращам с аплодисменти. Много ти благодаря, направихте чудесна игра. Сбъдвай мечти, приятелю, и се радвай на живота. Той е прекрасен. Благодаря. Благодаря ти, че беше при нас. Успех. Благодаря ти, Жив. За да спечелиш тази игра е необходимо да си бърз на бутона и все пак да познаваш българската поп и рок сцена от 80-те, както видяхте ми при нас, и все пак да си гледал много филми в този живот. Господин Атанасов, как сте? Страхотно. Живко беше прекрасен опонент, просто според мен той избра за себе си неподходящите сфери. Иначе имаше реален шанс. Какво да се прави на игра като на игра? Така. Никой не би могъл да предположи какво ти е приготвил компютъра в тези сфери. Факт. Понякога заглавията са малко подвеждащи, но такъв е живот. Това е и магията на тази игра. Благодаря ти. Честита победа, събери любимите хора и не забравяй, че следващия епизод отново Синята банка те очаква, за да продължим напред. Аз също. Само две победи още те делят от рекорда на Марто. Божа работа. Това беше всичко от нас за тази вечер, дами и господа, а вие не пропускайте шанса си за участие. Влезте в страницата на Българската национална телевизия и попълнете анкетната карта, която ще откриете там. Ще се радваме да ни изпращате и своите въпроси. А сега останете с БНТ и по света и у нас. Аз съм Олен Горанов и ви пожелавам да сте богати на приятели и на прекрасни емоции.